Темата на днешната ни пресконференция е предстоящото публично обсъждане и разглеждане в Общинския съвет на оздравителния план на община Сливен, който съгласно Закона за публичните финанси трябваше да изготвим, а ние трябваше да го изготвим и по чисто фактическо положение, защото да знаете, че от първия ден това, което казваме и говорим, е, че финансовото състояние на общината е изключително тежко и от информацията, която излиза по медиите в сравнение с други общини, виждате, че винаги на първо място се споменава община Сливен и то не е без основание. Цифрите тук го показват. Тук са посочени всички задължения, които има община Сливен. Има анализ на причините да стигне до това състояние. И аз лично разглеждам тази процедура като възможност за нашата община да постави здрава основа за развитието си за напред. В това състояние, в което сме в момента, аз го казвах неведнъж до сега, ние единството, което можем да правим, е да оцеляваме и това правим. До момента въпросът е, че с толкова много задължения и толкова много кредитори нямаме никаква гаранция, че утре ще можем да продължим да изпълняваме основните си функции, общината да продължи да доставя публични услуги на гражданите на местната общност. Затова разглеждам този план като възможност, защото в крайна сметка веднъж за винаги трябва да се сложат здрави финансови основи на развитието на община Сливен. И тук предвиждаме искане, кандидатстване за безлихвен заем от държавата в размер на малко над 17 милиона, който, ако изпълним плана, такъв какъвто го предлагаме, разбира се и след одобрението му от Министерството на финансите, който заем се надяваме да не връщаме или по-скоро държавата да ни го прости за това, че сме изпълнили тези мерки за финансово оздравяване, които предлагаме. Това е само началото на една така дълга процедура, която за първи път се въвежда в България. След решението на Общинския съвет, така или иначе последната дума ще има Министерството на финансите. До сега оценките, които се чуват от Министерството на финансите за оздравителните планове на общините, не са много ласкави. Надяваме се нашия план да бъде приет.